Полека, жени. Полека. Дръгвайки се, вратам. Докторите велят на Кавказ било убаво за моята болка. Е, пак е убаво да видиме како ки биде убаво. Данче, ти да си я стискаш гръмашката. Така неки ти се собира болка в сърцето. А колко за вратяне? Сите ние имаме таков църв. И нас не яде. А додека не съм тука за зорт. Кай шуй да оприс. Наши сме. А и Никифор е тука. Иако не е от наша сорта. А, даскале. Што велиш, право зборува. Е, Никифор е дрто магаре. Гайрет. Не е одане умирање. Туку да го искорнеме она што ме кине. Пиши, Борис, и не забивай меня. До свидания, Олга. Будь здорова. Седете ми се здравје. Ванче! До свидания! Прощайся, до свидания, прощайся.